Започваме. И така, здравейте отново на всички дами, които сте тук на живо и на всички, които ще гледат записа. Благодаря ви, че сте тук с мен днес, тъй като темата, която ще говоря е доста важна, но има нещо по-важно и то е, че днес ще работим с вас, така че наистина да има стойност и смисъл за вас тази среща. За това винаги казвам, че най-привилегировани са тези, които са на живо, тъй като темата я правим по тях и по техните нужди. Така че сега искам на първо място да ви помоля да отделите няколко секунди преди да започнем срещата и просто да си помислите какво ви привлече да се включите, защо решихте да дойдете тази вечер. Можете и в коментар да споделите, може дори с една дума да е, но какво за вас ще е най-полезно да си вземете. Тоест, вие за да сте тук, вероятно нещо искате да си вземете и нещо смятате, че би ви било полезно. Така че дайте ми, може с по една-две думи, може тези, които не искат да се включват и да пишат, можете да си го формулирате сами за себе си, защото по този начин ще завихрем енергията и е много вероятно да получите това, което всъщност търсите. Имам нужда да се върна отново към себе си. Александрина, това звучи изключително дълбоко и откровено. Благодаря ти и се радвам днес да направим крачка точно в тази посока. Това е и моята цел. Добре, напишете ми в коментар първата дума, която ви хрумва, първото изречение, словосъчетание, което ви хрумва. Аз също съм си поставила цел днес за вас. Теодора споделя, аз научавам всеки път нещо ново. Радвам се да го чуя и в тази връзка след малко също ще ви кажа нещо, което смятам, че ще ви е полезно. Добре, давайте, момичета, много ме зареждат вашите коментари. И ми е много важно да знам наистина защо сте тук и какво за вас ще донесе стойност. Тетерина пише, възхищавам ти се и ти вярвам, за това съм тук. Благодаря ти много. Това, на което се възхищаваш, е нещо, което го има в теб. Първо на първо да кажа. Така че, може би по нещо си приличаме. Добре. Напишете ми, момичета, по една дума, това, което ви доведе тук. И мисля, че това ще направи срещата още по-полезна за всички. Някой ми драска по екрана, май. Чакайте да видя, мога ли да го спра. Не мога да ви спра, така че най-добре. Внимавайте къде, може би някой пипа по екрана. Всъщност имам една идейка. Имам една идейка как може би ще го спра, но тези линейки няма да мога да ги махна. Добре, но поне не би трябвало да може да се драска повече. Мили дами, докато ми споделяте вашите намерения, аз днес имам, разбира се, предизвикателство към вас и това предизвикателство отново е с цел вие да извлечете максимума от тази среща. Момичета, продължавате ли да ми виждате презентацията? Вижда се добре, че нещо ми се стори, че да. Така. За да извлечете максимума от тази среща, първо искам да ви предизвикам всички да направите нещо и то е да си включите камерите. Всеки, който се чувства окей, разбира се, знаете, че така една от движещите сили в моите програми, в моите общества е прогресът се случва извън зоната на комфорт. Така че тази вечер ви предизвиквам тези, които се осмелят и са готови да направят тази стъпка, да си включат камерите, за да мога да ви виждам по този начин. Ще можете и вие да извлечете още повече като енергия от тази среща. Така че ще се радвам да мога да видя малко личица. И второто, което ви препоръчвам е да присъствате на тази среща с една празна чаша. Така че да можете наистина да вземете максимума. И под празна чаша нямам предвид да дойдете без вода. Вода си пригответе. Но ви препоръчвам да избягвате, дори да си помислите в даден момент, аз това го знам. Защото това ще блокира процеса на учене, ще блокира процеса на развитие и на практика
ще получите много по-малко, отколкото бихте могли да вземете. Щом сте тук, аз съм сигурна, че има послание, което е важно за вас. Ако нещо знаете, но не прилагате, значи днес е момента да направите план да го приложите. А ако нещо знаете, ще има пък нещо друго, което няма да знаете. Прекрасни сте, много ви благодаря. Виждам прекрасни момичета. Здравейте, благодаря ви. Добре, а може и като се навечеряш също, просто сте много готини. Добре, благодаря. Много се развълнувах, но наистина съм убедена, че така нашето взаимодействие ще е още по-силно. Така че, включена камера, където ви е възможно, празна чаша, защото тук съм сигурна, че ще има нещо, което ще е точно за вас. Въпросът е вие да си го вземете. Напишете ми в коментар, аз не влизам в много детайли коя съм аз, но все пак имам ли участници, които са напълно нови, може да ми сложите едно плюсче. Ако сте за първи път или пък за втори път, т.е. почти не сте присъствали на мои срещи, не ме познавате, не знаете коя съм. Добре, едно плюсче имам до тук. Я да видим имаме ли някакви плюсчета. М-м-м. Докато аз видя пак или хора, които са били в мои срещи, но пък наистина не знаят аз коя съм и с какво се занимавам. Нямаме много плюсчета, така че няма да навлизам в твърде много детайли. Все пак смятам обаче, че е честно да се представя, тъй като те говорят, точно говорят по теми, които са важни. Казвам се Евелина Боиклиева, моят бранд е Евелина Фит, моята мисия е да подкрепям жените да се връщат към себе си и да обичат тялото, в което са. За да стигна до този път, минах през много личен опит и минавам през много личен опит. Същевременно се обучавам и съм сертифициран нутриционист. Това, което най-силно ме вълнува, обаче не е просто храненето като такова, а това как наистина жените трансформират навиците си, трансформират мисленето си, трансформират себе си, започват да се обичат, започват да се харесват, променят телата си, променят увереността си и целия си живот на практика. И как да свалят килограми, но ги свалят трайно, устойчиво, с лекота и без да ги връщат по възможност, което всъщност в днешно време се оказва малко по-трудно. Така че се обучавам в някои от най-добрите школи, част от моите сертификати са на екрана, далеч те не са, разбира се, най-важното, тъй като това, с което аз най-много се гордея, са и стотиците и хиляди жени, които са минали през програмите и споделят своите прекрасни отзиви от начина, по който те са променили живота им. На днешния слайд съм добавила един сертификат, който обичайно го няма, тъй като днес за първи път с вас ще направя нещо на живо. Това ще е моя подарък, комплимент на финала на днешната среща. Заедно с вас ще направим една медитативна практика. Всъщност аз съм сертифицирана при Джесика Флеминг още преди няколко години се сертифицирах за водене на медитации, но в онзи момент си казах, искам това, знам, че ще го направя някой ден, но това е много такъв силен енергиен акт, за който е важно да се усещам готова и да го направя, и затова през последната година започнах най-сетне се почувствах готова. Направих за вас такива практики. Виждам, че те се отразяват прекрасно на запис в YouTube, може да намерите, но днес ще направим с вас една жива практика с енергията, която е тук в групата и е насочена към нашите взаимоотношения с храната. Така че това е моят комплимент за всички, които сте на тази среща. И така, стига толкова за мен. А, Това, за което ще си говорим днес, е храненето и много често ви говоря за фит протокол. Фит протокол, чували ли сте го този фит протокол? И вие ме питате какво е точно фит протокол. Той е реално имплементиран във всяка програма, във всичко, което правя в вебинара днес, във всичко, за което говоря. Но така не съм споделяла повече детайли какво представлява и защо изобщо съществува. И днес ще ви разкажа накратичко какво означава всъщност фит протокол. Това, което ние наблюдаваме обичайно в света, в традиционната медицина, е един стремеж да преминем от състояние на нездраве, от състояние на болест, от състояние, в което не се, нали, имаме здравословни проблеми, в състояние, в което според системата ние се водим здрави. Или
аз бих го казала, ние се водим не болни, т.е. отработили сме някакви симптоми, отработили сме някакви показатели и общо взето може да се квалифицираме като човек като здрав човек. Това обаче за мен лично е крайно незадоволително. И това, което аз искам да постигнете вие, и искам да постигна аз, искам, ако може всички хора на Земята да постигнем, е да сме в състояние на оптимално здраве. Винаги, когато говоря за оптимално здраве, за оптимално тегло, за дълголетие, имам предвид един човек, една жена, която се чувства великолепно в своята кожа, която не просто няма болки и крайно влошени показатели, а която се чувства жива, която се чувства уверена, която се чувства щастлива и която се наслаждава на живота си. За мен това е оптималното здраве. Можете да ми напишете в коментар, замислили ли сте се до момента и какво всъщност представлява здравето за вас. Кога вие бихте казали за себе си, че сте здрави? Този фит протокол, освен че е базиран на три стратегии, за които ще говорим днес, утре и в петък. За това е 3 дни маратона, защото той е базиран на стъпките от фит протокола и тези стъпки са свързани с храненето, с физическата активност и с идентичността и нашите нагласи, нашият начин на мислене. Но преди да задълбаем, ще влезем в дълбочина, доколкото разбира се е възможно в среща, която продължава около час, но днес ще се фокусираме върху храненето. Само искам да видя дали... напишете ми какво за вас е здраве. А, Целта ни тук не е да се лекуваме, не е да приемаме вълшебни хапченца, а наистина да разберем каква е основата, която е естествена, холистична на това ние да се чувстваме добре в кожата си и да се завърнем към себе си всъщност. Това, което отличава този подход, всичко го отличава, но на първо място, когато говорим за модела болен здрав, най-често фокусът там е върху това, което човек прави грешно. Най-често фокусът е върху това да се борим с стреса, за да намалим симптомите, които нашето тяло по някаква причина е активирало, и да коригираме слабостите. Много често чувам от различни жени буквално с тези думи, че те се чувстват счупени, те се чувстват, че нещо не им е наред, че нещо не правят като хората и са изключително фокусирани върху слабостите и върху това какво трябва да си забранят, какво трябва да не правят, какво трябва да не ядат, от какво трябва да се лишат, за да могат те да подобрят своето здраве. Това е крайно незадоволително, както можете да се досетите, според мен. И това, което правим с вас, ще правим и днес, правим и в програмите, в които са момичетата, прекрасните дами, е да се фокусираме и върху това, което е правилно. Защото това, което ми прави впечатление, няма да споделям, разбира се, лични неща от срещите в менторската програма, в Mindset коучинга, който правим там с някои дами, но много често, особено в началото, разговорът тръгваше в посока как си това сгреших, това се провалих, това не ми се случи добре, това не ми се получи. Огромно чувство за вина и огромен фокус върху това, което не се получава, а като почнем вече да изкарваме потенциала от вас, всъщност се оказва, че вие толкова много неща сте направили добре, такъв напредък имате в някои сфери, че ако ние просто се фокусираме върху това, което правим добре, ние можем да стигнем много по-далеч. Не помня кой беше казал, много умна глава беше. Ако моето дете играе добре тенис, нали, при повечето хора, ако детето играе добре тенис и е слабо по математика, го записват на урок по математика. Аз бих го записал на урок по тенис. Така. Но в този контекст, ако ние се фокусираме върху това, което правим добре, ние много по-лесно можем да го увеличим, да го мултиплицираме, да надградим силните страни.
Изключително много работим върху невропластичността. Това е способността на нашия мозък да се променя. Защото ако ние не се променим отвътре, много трудно ще постигнем трансформация отвън. Чете ми едно плюсче, ако сте съгласни с това. Ако не се променим отвътре, трансформацията навън е трудна. Бих казала невъзможна. Да изпитвам радост от това, което правим, да го правя с лекота и любов. Десно. Добре, плюсчета, плюсчета, плюсчета. Здравето е когато се чувстваш добре в тялото си. Това е най-добрият показател, че си здрав. Абсолютно да. Да се чувстваме добре в тялото си. Представете ли си го? Искам, това е много добре казано, Ева, благодаря ти. Искам за секунда да спрем и да благодарим на нашето тяло, че ни служи толкова много време, през какви ли не предизвикателства, вероятно сме го поставили и то е тук, то ни служи, то оцелява и то заслужава да се чувства добре, нали така? Представете си го в момента. Вашето тяло, което се чувства здраво и добре. Чудесно, виждам, че сме на една вълна. И още нещо много важно. И благодаря на Детелина още от сега, защото тя ми постави, мисля, че е тук в срещата, тя ми постави един въпрос в групите, върху който днес ще обърнем и на него внимание. Да адаптираме това, което правим по своя ритъм, за да имаме устойчиви навици. Да не робуваме на нечи чужд ритъм, на това кой какво е казал и кой какво смята, че ние трябва да ядем, кой какво смята, че ние трябва да спортуваме. И така, но преди да минем по темата, която Детелина така мило от нейна страна, че ни предостави, която мисля, че ще е полезна и за други участници днес. Всъщност имаме малко поделяне. Една прекрасна дама в менторската програма. Позволих си да извадя нейн коментар. Тя беше на почивка. Не знам дали е тук в момента, но съм махнала името за всеки случай. Тя беше на почивка. И си направихме една сесия преди да отида на почивка и това е, което ни споделяше. Имаше така доста прекрасни и хубави споделяния, включително и с снимки, по време на All Inclusive в Турция. Когато отиваме на почивка, на нас много ни се иска да се забавляваме, да се наслаждаваме на почивката. Вярвам, че ще се съгласите с мен. Можете да ми напишете в коментар с такова намерение ли отивате на почивка. Но и с известен стрес, че това е all inclusive и то с доста така петитни изключения, които тя очакваше, че ще има там. Това, което ни казва, няма да чета целият коментар, никакви забрани, аз по-лесно и пълноценно никога не съм се хранила по време на почивка. Чувствам се леко, не страдам от сенилност и мързел, които ме обземат по време на почивка, като хапна сладко или тесто. В заключение, Ultra All Inclusive не е страшен, страшното е в главите ни. Спомням си как съм преяждала с най-неочаквани и непривлекателни храни, а тук нямам желание. Искам да попитам, всъщност имаме ли тук в групата днес дами, ако искате, разбира се, да споделите, ако сте отворени да го споделите с нас, които ходят на All Inclusive, обаче му изпускат края. Има ли такива случаи? Може да ми напишете минус, че пък ако няма, ако не сте такъв случай, ако можете да се контролирате, ако хапвате толкова колкото ви се хапва, ако можете ако имате добър ритъм, от който сте доволни и се връщате заредени и отпочинали от почивка. Лично при мен почивките на All Inclusive много често са завършвали зле, с коремни болки, с преяждане, с тежест. Не ходя точно заради това. Добре, това също е вариант. Аз също всъщност не предпочитам All Inclusive. Обикновено се озовавам не твърде доброволно и рядко. Но това е много чест изход. И всъщност аз, когато съм била, има и трети вариант, не ходя на почивки. Това ми звучи крайно. Избирам закуска и вечеря. Да, Нина, аз също предпочитам да има закуска на почивка, тъй като там обикновено доста по-лесно. Първо, ние имаме доста по-добър контрол.
Тези, които са били на темата за емоционално хранене, вероятно знаят защо. И второ, обикновено на закуска имаме доста по-добри варианти. Аз не ходя, но пак му изпускам края. Благодаря ти за това откровено споделяне. Да, това може да се случи и у дома, разбира се. Не се случва само на почивка. Просто на почивка обикновено има повече фактори, които ни предразполагат. Това е безалкохолен коктейл, само да кажа. Ходим само с закуска. Добре, добре, супер. Темата за хранене, изненадващо реших да я изтегля още по-рано, защото първоначално я бях предвидила за трети ден, защото забелязах, че най-много въпроси имате по тази тема. И много ми се иска да я обсъдим. Реших просто, че е важно да я обсъдим още в ден едно. Направих си труда да поизвадя някои супер абсурдни и научно необосновани в голямата си част диети и хранителни планове. И тук искам да ви помоля да споделите вие на какви диети сте били до момента. Ако си, нали, със сигурност си спомняте поне част, със сигурност сте били на повече от една, повечето жени сме били. Но какви са вашите диети? Аз лично съм била доста дълго време на Дюкян. Зоната, 90-дневната съм опитвала, между другото, но много за кратко. Но тук успях да намеря още и още най-различни интересни варианти, които искат да ни казват, да ни насочват кои са вълшебните храни, които ще ни помогнат да влезем в нашата най-добра форма. Между другото, да, я да видя тук какви диети имаме. 90-дневна, кето, добре. 90-дневната ми прави впечатление, че е доста разпространена и абсолютно а, не е здравословна. Не е здравословен вариант за хранене, не е устойчив вариант за хранене, който не се обосновава. И това ви го казвам с ясната идея, че аз съм била на тази диета. Затова в последствие, когато започнах малко повече да разбирам, търсих повече информация и го разбрах. Дюкян, японска, 90-дневна, разделно хранене, чудесно, какъв хубав списък. Около зоната. Добре, чували ли сте за диета по зоди, диета по кръвна група? Между другото, на мен диетата по кръвна група ми звучеше супер логично и като четеш първоначалните данни, звучи едва ли не е обоснована, но разбира се е пълна глупост. Екстремно гладуване, освен ако не е по медицински цели и под медицински контрол, разбира се. Също така, нещо върху което мисля, че обърнахме внимание и по темата за емоционално хранене. Когато говорим за диета, говорим обикновено за опит за отслабване. Нали? По принцип, корена на думата диета е свързан с модел на хранене, режим на хранене, здравословен режим на хранене, но в ежедневният език диета се ползва като рестрикция, ограничение с цел отслабване. Под диета може да се включи и това, което мисля, че и тук го включих, може и да съм пропуснала, да се храним, след това да се опитваме да компенсираме с екстремен спорт. Изяденето, това всъщност си е вид си е хранително разстройство. Хранителното разстройство не е свързано само с храната, то може да бъде свързано с използване на лаксативи, екстремни опити за спорт, за да изспортуваме това, което сме изяли. Не съм ходила на почивки. Май малко с забавяне ми идват коментарите, но 10 дни изхранване по ной си е предизвикателство, особено там, където ходим с години. Успявала съм винаги дори да отслабна, но не и да надам. Така, добре, ти какво имаш предвид, Детелина? Самата храна, която ви предлагат, предполагам, не е много подходяща, макар че е някакво оздравително хранене би трябвало. Но да, има купища абсурдни диети и това, което аз днес искам да предам към вас като послание е, че повечето такива диети, които ни казват, че има някаква вълшебна комбинация, някаква вълшебна храна, която ще ни помогне да отслабнем, са просто маркетинг. Съгласни ли сте с мен всъщност? Я да видим, това ми е интересно да го разбера. Бъдете напълно откровени. Но повечето диети, повечето популярни диети са просто маркетинг.
Да не говорим за добавките, защото там вече нещата стават още по-драстични. Маркетинг ли са диетите? Да, добре, благодаря ти, Капка. Може да сте съгласни, може да не сте съгласни. Ще се радвам да чуя вашето мнение. Да, добре. Първата стъпка е знанието. Първата стъпка е яснотата. Да, определено. Добре, добре. Мгм, да. Когато знаем, много по-трудно да бъдем подхлъзнати. Макар че, да бъдем откровени, пак се изкушаваме. И кажете ми дали това ви се случва и към момента, макар че имате тая осъзнатост, тете за някакъв нов режим или някаква нова комбинация от храни и много ви се иска. Много ви се иска да работи. Много ви се иска това да е решението, което до момента сте търсили и толкова години не сте намирали. Имало ли е такъв момент? При мен лично се е случвало, тук говоря от собствен опит, но ми е интересно да разбера дали при вас се случва нещо подобно. Виждаме някаква добавка. Ние знаем, че добавките няма да ни помогнат да свалиме трайно и здравословно нашите килограми. Те могат да помогнат с 5% примерно. Но няма да не е разковничето. И въпреки това, четем и описанието и тя звучи толкова изкушаващо, звучи толкова лесно, че може да стане и толкова все едно това ще е последното решение. Да, добре, Нина, благодаря за откровеното споделяне. Пишете при другите дали имате ли такива изкушения. В момента опитвате ли някоя диета, за да видите дали пък тя не е наистина добра. Никога, добре, Мария, поясни, ако искаш, никога не се изкушаваш, имаш предвид. Тоест, не ти влияят рекламните, маркетинг слоганите, едни певици, които излизат на телевизора и казват, че са длъжни да бъдат слаби и красиви и са намерили тайната. Пълно е пространството с такива реклами, но само ги чета. Да, добре, принципно, преди много, сега не е точно така, Рали. И аз бях така преди, изключително много. Никога не съм ги ползвала, предполагам, имаш предвид добавки. А, искам тук да ви споделя нещо, да разберете и защо ви питам и защо задълбавам в тая посока. И може би, разбира се, може би някой не иска да сподели, но аз пак ви казвам напълно окей, ако сме изкушени, защото това е една мултимилионна индустрия с много силен маркетинг. Там психологията работи на много високо ниво, изключително така абсолютно нормално е да ни се прииска. Това е, там се създава една мечта, в която ние искаме да повярваме. А, и ще ви дам сега пример. Само искам да прочета какво ни споделя Детелина. Най-голямата ми глупост бе два пъти да опитам 90-дневната диета, която ми бе мъка и не издържах. Но Рюкян си даде великолепни резултати и успях почти 3 години да сдържа постигнатото. При мен също Детелина, само да ти вметна. След това обаче установих, че почти съм си увредила бъбреците, но да, докато я спазвах, имаше резултат. Докато я спазвах. Липсата на любимите ми плодове обърна каручката. Все пак 35 години имам стаж в здравословното хранене и съм си взела от всичко по нещо, което да работи за мен. Да, диети не пробвам, но се изкушавам понякога от добавки, четейки реклами. Искам да ви кажа, че напълно ви разбирам. Аз, освен нутриционист, в крайна сметка съм предприемач и много съм се интересувала и много добре знам къде мога да вляза и да проверя какъв продукт би бил успешен и какъв продукт би се продавал по-трудно. И искам да ви кажа, още може би беше преди около 2 години, просто мисля, че това е добре да го чуете сега и да го споделя с вас. Не помня да съм го споделяла до момента. Правих такова проучване. То се прави в едни платформи, там се проверява кое как се купува, продава, към какво има интерес на глобално ниво, не е конкретно за България. И съответно мен ме интересуваше темата хранене, влизане във форма и исках още тогава исках да създам, всъщност продуктите, които създавам, аз още от тогава исках съответно да ги създавам, но влязах да проверя доколко тази идея изобщо е адекватна на пазара. И
бях изключително изненадана в топ 10 на продукти в тази област, влизане във форма, да не попадна на нито една устойчива практика. Всичко бяха добавки, а, билкови такива тинктури, сиропи, говоря някакви супер вълшебни сиропи за отслабване, добавки, сиропи, тинктури. Нямаше нито една програма от тип тренировъчна за хранене или каквото се щете. Нямам доверие на добавките. Веднъж се подложих на иглотерапия. Така, така. Добре. Да. Та, ако аз исках да създам чисто от маркетинг гледна точка продукт, който да се продава, се предполагаше, че трябва да избера нещо подобно. Това на мен обаче тотално не ми резонира, защото аз не мога да застана днеска спокойно пред вас и да ви кажа добавките не работят, ако имам собствена добавка. Така че напълно го отхвърлих като идея, но това, което искам да ви кажа е, че това е световна пандемия, защото хората търсят този вариант, за да свалят килограми и те не са виновни, че го търсят, те са изкушени, но той не работи. И проблема не е в самата добавка. Тя може да има да е някаква билкова, да има някакъв поне помагащ ефект. Проблема е, че когато ние обърнем фокуса към дадена диета, към дадена добавка, ние губим фокуса към истински важното. Ние се фокусираме в грешната посока и на практика не се придвижваме напред. Ние не обръщаме внимание на себе си, не обръщаме внимание на тялото си, на нуждите на тялото си, на това какво казваме в главата си. След малко ще разберете с един пример, който ще ви дам, защо това е важно. И ние губим битката по този начин. Опитвайки се да спечелим играта, губим битката на практика. Така че всякакви подобни практики, тук напоследък едни други съвсем нездравословни, опасни практики, чувам някакъв хайп има и много се говори, дори няма да ги споменавам, за да не ви предизвиквам интереса в тая посока, макар че не мисля, че бихте се вързали. Всъщност, всякакви диети и хранителни планове са базирани естествено на калорийния дефицит. Да попитам само това, изненада ли някой? Знаете ли тук всички какво е калориен дефицит? Има ли някой, който към момента това не му е ясен термин или пък не си дава сметка, че независимо каква диета е спазвало или спазва, резултатите са дошли от калорийния дефицит. Напишете ми едно плюсче, ако знаете какво е калориен дефицит. И съответно минусче, ако не знаете. Да, знам, добре. Тоест, дори една добавка има за цел да потисне апетита, за да може евентуално да ни спре за някакъв период от време да ядем по-малко. Знаете какво е добре, чудесно. А, и това е много важно да го знаем. Калорийният дефицит не е достатъчно условие да свалим килограми, но е много важно първо условие. По-малки порции, пробвала съм чайове за отслабване и никакъв ефект. Абсолютно. Това го казвам с ясно съзнание, че аз имам чай, който продължавам да предлагам, защото просто има много фенове сред вас, но винаги, когато говорим и за чая, аз съм ви казала, той може само да ви помогне да даде някаква допълнителна. Това е просто една билкова синергия, която има благоприятен ефект върху тялото и може да ви помогне а, да задоволите апетита от сладко, да кажем. Затова нашия чай е с естествено подсладен с стевия листа, защото в период, в който се опитваме да отслабваме, имаме нужда от сладко. Затова има в него синергични билки, част от които имат леко енергизиращ ефект, защото имаме нужда от малко повече енергия, но той няма да свърши нашата работа и това искам да е абсолютно ясно. И тук не казвам, че няма добавки революционни на пазара, които подпомагат хора, които са наистина стигнали до по-сериозни здравословни последствия и са изписани от лекари и могат в някаква степен да подпомогнат процеса. Тук говоря на ежедневна база, че това няма да ни помогне да спечелим играта към оптималното здраве. Това те могат да ни помогнат да стигнем, спомняте ли си,
схемата в началото до здравето, до здравословното състояние, но от тук нататък нашата цел е да продължим към оптималното здраве. Мили хора, повярвайте, близо 40 години работя като фармацевт в аптека. Какво ли не съм виждала, пробвала, чела и учила. Добавките са добър избор като допълнителна терапия, но не панацея. Точно така, точно така. Ти със сигурност можеш да дадеш прилична и осъзната култура на хранене, двигателен режим и фокус. Това е важното. Именно фокус. Когато се фокусираме върху добавките, макар че тук нямаме, нали, голяма част от аудиторията, която е фен на добавките, но когато сме фокусирани дори към даден калориен, към дадена диета, а, ние просто се какво точно трябва да ям, как точно да го комбинирам, мога ли да ям броколи, не мога ли да ям свинско и ние просто губим фокус от това, което е наистина важното. Втората стъпка, която е свързана с устойчивото отслабване, е яш повече, не по-малко. Няма да се спирам детално на нея, тъй като вече имаме обучение и даже той е качено в YouTube по тази тема. Но тук говорим, да, за това ние да се свикнем да избираме, да свикнем, да се научим, да знаем да избираме храни, които са добри за нас и които са по възможност по-цели храни, така че да консумираме по-голямо количество храна, оставайки в калориен дефицит, ако това ни е цел. И третата стъпка, мисли и отслабвай. И днес ще ви споделя едно мое любимо проучване, млечния шейк за отслабване. Само ще си отворя точните данни, защото тази история с млечния шейк е много интересна и искам да ви я разкажа. Защото мисля, че това ще промени начина, по който и вие гледате на отслабването чрез калориен дефицит. Алия Крум е изследователя, един от най-добрите изследователи в посока хранене, диететика и начин, модели на мислене и модели на поведение. Можете да потърсите, тя прави доста изследвания в тази област, изключително млада, проактивен научен работник, който мисля, че в Станфорд беше. Не съм сигурна дали в този университет си прави проучванията. Преди няколко години тя решава да направи едно изследване, което на пръв поглед изглежда супер странно. Тоест, иска да разбере дали информацията, която ние виждаме на етикета на дадена храна, може да промени нашата физиология, т.е. може да промени нашите физически показатели. Ще разберете след малко какво имам предвид, но ето в какво се състои проучването. Алия, тя е вдъхновена всъщност от така наречения плацебо ефект. Напишете ми едно да, ако знаете, предполагам, знаете какво е плацебо. Това е когато се правят тестове на дадени медикаменти за тяхното влияние, да се провери. Да, добре. Предполагам, всички знаете да се провери, да, добре. Да се провери дали такова хапченце се прави, което е само от захар, да се провери дали наистина има ефект от медикамента, като на част от участниците се дава плацебо. Така. Тя е впечатлена от това, как понякога плацебо, въпросните плацебо в групите, в които се дава плацебо, хората подобряват здравето си, подобряват резултатите си, т.е. има и такива случаи. Хората, които не пият истинския медикамент, всъщност постигат подобрения в някакви здравни показатели. И тя така си съставя една на пръв поглед откачена теория, че етикетите на храните могат да действат по същия начин. Затова измисля следният експеримент. Създава млечен шейк с вкус на френска ванилия, който разделя на две партиди, абсолютно еднакъв като състав, но тя го разделя на две партиди и им слага различни етикети. На половината шейкове тя поставя в бутилки, слага етикети, че това са нискокалорични шейкове, рекламира ги като шейкове с 0% мазнини, 0%, 0 грама добавена захар, само 140 калории в шейк. Другата половина обаче, тя им слага различни етикети. Нарича ги пищно лакомство, с едно пищно заглавие, индулдженс, и според етикета в тези шейкове има много захар,
купища въглехидрати, абсолютно нищо здравословно и един шейк съдържа 620 калории. Каква е реалната ситуация? Реалната ситуация е, че и в двете бутилки има шейкове, които са балансирани и са около 300, мисля, че бяха около 350 калории. Още нещо много интересно, преди да разберете изобщо резултатите от това проучване, е, че тя дава тези шейкове на едни и същи хора. Тоест, веднъж ги вика, дава им единия шейк, втори път вика абсолютно същата извадка от хора и им дава другия шейк. Тоест, в единия случай Мария си мисли, че пие нискокалоричен шейк, в другия случай тя смята, че пие висококалоричен шейк, докато и в двата случая си пие абсолютно балансиран шейк, който е точно по средата. Като преди и след самото проучване, медицинските сестри измерват нивата на хормона грелин в кръвта на тези участници. А, Грелинът е хормон, който се отделя в червата. Предполагам, може и да сте го чували, може и да не сте. Често го наричат медицинските специалисти хормон на глада. Тоест, когато нивата на грелин в стомаха се повишат, това сигнализира на мозъка, че е време да се храни, че сме гладни. Това е хормона, който ни сигнализира, че сме гладни на практика. След като се нахраним достатъчно обилно, нивото на грелин започва да спада. Тогава се повишава лептина. Грелина спада, тъй като вече сигнализира на мозъка, стига достатъчно ми е тази храна. Когато ядем нещо висококалорично, нещо засищащо, нивото на грелина спада. Ако да кажем изядем само една зелена салата, нивото на грелин не може да спадне, не му е достатъчно това и остава високо. И какво се случва? Всъщност, участниците, които си мислят, т.е. те са същите участници, но когато си мислят, че ядат нискокалоричен шейк, те са се нахранили и нивото им на грелин не спада достатъчно. И обратно, тези, които си мислят, че консумират висококалоричния шейк, всъщност са нахранени, нивото им на грелин спада, те самите се чувстват окей с изядената с шейка. Тоест, тук не говорим само за субективното усещане гладен съм, не съм гладен. Тук говорим за реален физиологичен процес. Разбирате ли каква е разликата? Това, което мислим за храната, променя това, което се случва в нашето тяло. Тоест, ако се върнем на калорийния дефицит, аз ви питам, достатъчно ли е да сме в калориен дефицит, за да отслабнем? Ако ние в този момент си мислим, аз съм на диета, аз съм гладна, аз съм в ограничение, аз не ям достатъчно храна, без значение, че това може и да не е вярно. Не е достатъчно. Точно така. Разбира се, това е едно изследване, но ние можем да го потвърдим от нашата практика. И аз днес искам а, всъщност искам всяка една от вас да се замисли и да вземе за себе си това, което е полезно от това изследване. Какво за вас е полезно да си вземете като поука от това изследване и от начина по който мислим и действаме спрямо начина по който се храним. И ще се радвам, разбира се, да ми споделите в коментар. Ако искате, може да се включите, разбира се, и на живо. Какво за вас дава това изследване? И може би какво бихте си казали следващия път, когато сте си подготвили едно вкусно, балансирано, здравословно ястие? И обратно, когато сте си подготвили нещо, което да кажем е нетрадиционно, не се възприема традиционно за супер здравословно и балансирано.
Отношение към себе си трябва да е положително, нежно, с разбиране на настоящите житейски ситуации. Точно. В смисъл, съгласна съм с теб. Това е нещо, което Криси си взима, можете да си го вземете и от нея, и вие. Мария споделя да се наслаждаваме на храната и да я приемем без да мислим, че ще напълнеем. Точно така. Да нормализираме храната и да не й придаваме излишни а, качества или стойност. Храната е там, за да ни нахрани, да й се насладим, когато е здравословна, да й се насладим и когато е нездравословна, защото ние в едния случай казваме на тялото, ти си в рестрикция, ти си гладна, нарочно те поставям в глад, за да отслабваш, айде отслабвай, айде махайте се мазнини. В другия случай ядем нещо, което не се възприема за здравословно, но много ни е изкушило, но ние пак не му се наслаждаваме, защото си казваме, ужас, сега пак ще напълнея, предадох се, нямам достатъчно силна воля, т.е. чувството за вина стои ей тук на бекграунд през цялото време и работи ли работи. Така че вземете си вашите заключения, помислете си какво бихте направили, как бихте действали следващия път, когато имате тази информация. Рали споделя да знаем, че това, което даваме на тялото му помага, лекува го и е хубаво за нас. Рали, прекрасно споделяне. Представете ли си, когато си направим една хубава обилна салата с варива, с хубав качествен протеин и просто и се насладим, без да мислим, че сме на диета или че сме в рестрикция. Просто мислейки си, ето ти прекрасно тяло, което ми служиш толкова много години. Ето нещо, което наистина е добро за теб и ще подхрани всяка твоя клетка. Нали, звучи по различен начин от ти дебеланке, ограничавай се. Иве, може ли да се включа? И тук съм си го извадила споделянето на Ветелина. Надявам се си окей. Мисля, че си тук още. Ако искаш, можеш и ти да споделиш на живо, но просто това беше, стори ми се важно това запитване, свързано с коментари, че е добре да има постно хранене през ден. А, Няма да чета, може би, целият коментар, само някои по-важни штрихи, дали е добре да има постно хранене през ден, пита тази наша участничка, т.е. белтъчния прием да се понамали малко, с цел запазване здравето на бъбреците. Сега, аз искам първо да ви попитам, вие имате ли мнение и вие какво мислите по този първи въпрос? Често срещам да се коментира в средите с инсулинова резистентност да има постно хранене през ден и белтъчния прием да се понамали малко с цел запазване здравето на бъбриците. Нали, ние тук сега в тази среща няма да влизаме няма как в рамките на час да влезем в някаква супер дълбочина и да изговорим всичко за храненето, всичко за всяка съставка, какво да се яде, какво да не се яде и така нататък, и всичките слухове и така нататък. Но това, което до момента вие имате като знания, защото моята цел тук не е просто да ви дам отговори, моята цел е вие да имате автономност. Вие сами да откривате отговорите за себе си. Тинът е много важен, добре. Това е нещо, за което също говорим. Но в случая на нашата участничка пък споделя, че по-нататъка в коментара, че на нея идва малко тежко да яде месо толкова често и в такива количества. Аз също мисля, че протеина е Вече важен. от собствен опит знам, че протеинът е най-важен. Добре. Да дам малко повече контекст с останалата част на въпроса. Все повече ми се яде постничко, салати, леща, боб, грах, зелен боб. Може и да бъркам и не е хич балансирано, но ми е по-леко на стомаха и не се подувам. Иве, може ли да се включа за малко? Какво бихме посъветвали тази дама и тя самата, ако иска да се посъветва нещо, също може да се включи на живо. Мисля, че беше вдигнала ръка по-рано. Ако искаш само. Да, искам. Имах Не, предвид, защото не те наистина чуваме. специалист слушах, М, нали, сега Аз не те чувам, преди не знам останалите дали те чуват.
Я опитай сега. Опитвам се да ти махна мюта. Вие чувате ли я? Я пробвай пак само да не би при мен да е бил проблема. Чува се. Вие чувате в момента, аз не чувам. Чакайте малко, момичета. А, секунда, мисля, че при мен е проблема. Само да се оправя, искам да те чуя какво ще кажеш. Добре, я сега да пробваме. Чува се. Добре, да, при мен беше Да, проблема. Извинявай, при само тебе, повтори за мен. защото и аз преди малко исках да се включа, но ти явно не начуваше. Няма Да, проблем сега. Нека да се включи дамата, да. Може ли? да, слушам те. Искам да кажа, че малко преди зума, нали, когато преди да ти пиша, Да, говоря на ти, извинявам се. да, ще се По-лесно ми е да радвам, ако говоря да на си ти. говорим. Да, слушам те. Една специалистка, понеже с претоварване от протеин, нали, от белтъчини говоря, се увреждат бъбреците. Това имах предвид, когато те питах. Знам, аз така съм го и цитирала. Тук искам да те попитам теб искам първо да те попитам, ти как ти се храниш в момента, каза горе-долу, се стремиш да е балансирано. Значи, до сега съм гледала да има протеин него и одеве като вечерах, домати, краставици, сирене и маслини, нали, без зехтин. И лещата си ядох, леща чорба ядох. Сега не е точно балансирано, защото са ми повече въглехидратите. Без хляб съм яла. Добре. А как се Не, чувстваше, като се нахрани? аз от салатата само се наядох, дете има една дума. Просто Добре. лещата чорба беше малкочко така, като за десерт. Мгм. Добре. И се чувствам много лека сега, даже излизах и на разходка след храна. Имам Мгм. една приятелка в Ютубе и тя, понеже е със сир и тя, нали, казва първо салатата, после протеина, нали, за такова и накрая на обедните хранения такова десерт, нещо полезно. Така. Тя се храни по този начин, така ли? Да, ама тя е със сир, тя специално за това си съхрани. И след това излиза на разходка. И аз взех по нея вече и аз да излизам като се нахрана и излизам на разходка така до обикола тук парка Мгм. покрай мене. Добре. Та, сега Мгм. като взех да се храна, нали, с по-така лекички храни, да не наблягам всеки ден на протеин, от заранка ядох две принцеси с папки, ма некак си ми беше тежко на стомаха. Мгм. Докато сега, като по-малко такова, ми е по-леко. Мгм. Имало моменти, когато, нали, съм гледала тук и по зоната, и кой какво пуска тук по зоната, нали, с ове, с такова. На мен от овеса ми е тежко, боли ме стомах. Аз съм с много заболявания на цялата храносмилателна система. От черния дроб да чак до дебелото черво. Мгм. И понеже съм и алергик към белтъчините, и на мен ми идва повече протеина. Добре, дали ви направи на останалите впечатления? На мене и в самия пост, и в момента в разговора с теб ми прави впечатление, Детелина, че ти следиш и наблюдаваш тялото си. И ти наблюдаваш как се чувстваш след определено хранене. О, да, задължително, защото иначе става страшно. Това е най-важното нещо, което правиш. Не просто кой какво е казал, а как ти се чувстваш, защото оставам с впечатление и тук говоря малко конкретно към теб, защото ти си споделяла и друг път, от доста време се интересуваш от здравословно хранене, от доста време се стремиш да се храниш с качествени храни, балансирано. Тоест, има един момент, в който ти вече можеш да послушаш и малко интуиция, нали така? Ама аз само това си правя. Тоест, А, ти когато ме слушам питаш, тялото си. мгм, ти когато ме питаш
А, трябва ли да ям, сега не мога да отворя да го видя коментара, за да те цитирам точно, но ако ти ми казваш, че на теб ти е тежко от дадената храна, която консумираш, твоето решение ще е да не я консумираш. Да, това права. Точно. Сега съм от един месец спрех пресното млеко. Млекарка съм, обичам го, с такова съм отчувана. Обаче напоследък усещам, че ми се надува корема, че постоянно хрема и сещате се от млекото от казина какви ги върши. И сега откак го спрех да ти кажа, по-леко ми е. По-леко Добре, ми е хремата и така нататък. това е чудесно. Давай сега, поеми си хубаво въздух и ми кажи, как си представяш, забрави всичко, което една приятелка ти е казала, дали от месото. Представи си, че всички храни на този свят можеш да консумираш. Как си представяш, че се храниш днес? Каква ти е закуската, какъв ти е обяда, каква ти е вечерята? На база на това как ти се чувстваш и какво си наблюдавала до момента в тялото си. Без значение, пак казвам, кой какво казва и в кой каква последователност ти казва да се храниш. Така. Сутрин си съставането, първата ми задача да си изпия две такива чаши с вода с лимон. Две па Добре, и три даже. Втората задача е, че понеже е с лимон и почва ми чегърта, и аз вземам нещо, обикновено една до две филийки, как от заранка си направих принцеси или друг път ще си направя нещо с доматки, с краставички, малко сиранце, солена салат, солено ядене сутрин а добре, закусвам. нали каза, че от принцесите ти е станало тежко. Сега тук ги включваш в идеално. Тук правиме идеалното ти дневно меню. От коя закуска се чувстваш най-добре? Леко, същевременно нахранена, тялото ти се чувства добре. Ами по-добре ми е от тия, къде ги правя с зеленчуци и малко сиранце, да кажем, разбираш ли? Мгм. Има от всичко по малко, но е да има и зеленчуци. И ми е Добре, по-леко и после чувствам наситена и си изкарвам ча до един-два часа да не ми се яде. добре. И после обяда? После обяда аз не пържа. Не пържа, защото гастрит и така нататък. Гледам, като готва, гледам да с много малко зехтин. Добре. И то зехтина го слагам чак на края на готвенето. Ако трябва да пържа лук, примерно аз сипа водичка да се задуши, разбираш ли, като варено. Така. Задушаваш го с вода. Ма какво е основното? Каква е храната? Какво готвиш? Пак говоря за наистина обяда, от който се чувстваш добре. Ами аз доскоро предимно пилешко, като свара, като чорбички, като яхника, като чорбичка, такива. Разбираш ли? Какво Добре. С кажа? какво? С бобови, с варива нещо? Различно е. Различно. Мгм. Дали ще е мешано карфиол, броколи, такова, дали ще са тиквички и нещо, нали, морковки и така нататък, с малко пилешко. Различни Мгм. такива яденета. Добре. По-така лежерни, по-постнички и малко да са. Добре. Единствената После, мъзна от месото, кога сложи. кое ти е следващото хранене после? Имаш ли следобедна закуска? Не, не, защото аз като ям при 12-1 часа, като ям, после към 6 часа огладневам. Вечерята, давай тогава вечерята. Вечерята ми е салата предимно. Салата Салат, с какво? а? С какво салата? Че те салатите са много варианти. Най-различни. Най-различни салати са. Какъв ти е протеина там? Ами, по някои салати слагам яйце. От други слагам сиранце. Добре. Това са, говориме, комбинациите, с които ти се чувстваш добре, сита си.
Да, от една такава салата, защото салатата си ми е салата. И като Мгм. може от всичко, даже неко пъти от салатата си слагам от червения боб, че черен боб не намирам, а от червения боб или грахче, или зелен боб, такива Мгм. слагам. Предимно се придържам към тия зеленчуци, къде са по-лекички така. Добре. И, Така. и това ми е доволно. Това ти стига за деня, чувства се окей. Да, и като Добре, и за разходка, още по-добре. добре, чудесно. Иска се препоръка от мен сега. Да. Това меню да го разгледаме. Нещо не балансирам обаче, защото килограмите ми се движат между 101 Мгм. и 105. Е така. Да, ти си написала, Като предполагам. кардиограма. Да. Сега, на първо място, моята препоръка към теб е да продължиш да слушаш тялото. Тоест, ако ти не се чувстваш окей с дадена храна и ти е тежко, ако не се чувстваш, някой ти е казал, изяж това количество храна, но ти виждаш, че ти става тежко, нали? Не преяждаш. Тоест, продължавай да слушаш тялото. Това, което аз от гледна точка на нутриционист, нали, бих ти дала като препоръка, естествено, тук не сме ти сметнали приема. Възможно е да приемаш малко Протеина по-малко. ми е малко. Усещам, че ми е А малко. ти всъщност ти каза, че си ги въвеждаш в ябълката. Колко калории на ден консумираш и колко грама ти е протеина? Можеш ли да кажеш нещо средно? По принцип би трябвало да ми е момент само да погледна, некъде около 70 и колко грама. Протеин. Секунда сега ще кажа. Значи Д- за днес калориите трябва да са ми 1394 по ябълката, протеина трябва да ми е 70, мазнините трябва да са 46, а въглехидрата 174. Аз до Това. момента Да, протеина ми е некъде около 60 грама. така. Мазнините ми са 42 грама там некъде, а въглехидрати не можах да ги направя 100. Тоест, колко калории си хапнала днес, че нямам калкулатор пред мен? Ами, около Някой 900. около 900. Правилно ли те чух? Да, горе-долу там некъде. Добре, защото и на мен така ми прозвуча, като ми изброяваше храните, че 1000 калории не си направила. Не можах. Не можах, но А, се чувствам заситен, разбираш ли? да, да. Просто не мога да приема повече. Мгм. Да, разбирам те, да. Протеина не ти е толкова малък. Сега 60-70 грама протеин все пак е повече, отколкото повечето хора приемат. Разбира се, тук предполагам, че се включва и някой така по-растителен, но все пак няма лошо. Пак си е, все пак в комбинация с останалия, това не е лошо количество протеин. Ако дълго време стоиш на малко калории, макар че сега лятото е нормално и апетита е малко Аз по-лек. знам, слушала съм го Да, много от така. такива работи, но не мога да ям толкова много. А, ако мога да ти дам едно предложение, което да опиташ, слушайки тялото, ако някъде искаш да наваксаш с протеина, да го направиш в закуската. С пълноценен, хубав протеин, белтъци. Ти каза, че млечните ги избягваш, значи може да са белтъци, може да Без са млеко избягвам. прясно само, значи котичи или извара, ако хапваш. Да, хапвам ги, да. Какви котичи извара. Момичета, закуската е единственото изследвано хранене, в което е ясно, че протеина, особено при жени на зряла възраст, активира метаболизма. Така че ако ти трябва да направиш една корекция, остави си леките хапвания на обяд и след обед. Просто виж как ще се чувстваш, избери си някакви варианти, помисли си ти и си разпиши някакви варианти на закуска, в която обаче имаш едни 25-30 грама протеин. Било то от белтъци, от котич, от риба, ако сутрин примерно ядеш, примерно някакъв Всичко вид мога да риба. ям, аз съм добро Да. прасен. Просто, просто включи го там и пак ако ти става, ако ти е много храната, просто намали въглехидрата на закуската, но там приоритизирай протеина. На останалите места си остави с леките хапвания. Тя въглехидрата ми е малко.
Ами ти като ми каза филийки с кайма, там има много повече въглехидрат. Имам предвид, ако ти става тежко. Ако си окей с това количество въглехидрат, си го хапвай. Но понеже ще си увеличиш протеина, е вероятно да те засити много протеина и да ти дойде в повече храната. Само тогава имам предвид да го намалиш. Става ще намала хляба. Да, да, това ми е мисълта. Може да намалиш на една филийка, но да си сметнеш по калкулатора да имаш едни 25 грама поне протеин. Помисли си от какво, направи си няколко рецепти, примерно, които ще пробваш, за да видиш как се чувстваш с тях. Това е. Защото Да. това ще помогне да рестартираме метаболизма. Няма нужда ти да прияждаш на обяд и на вечеря. От друга страна, ако много дълго време стоиш на твърде ниски калории, пък просто тялото Това започва много лошо да. дълго време, защото ако хапна малко повече, килограмите веднага фръкват нагоре. Точно така, защото тялото ти влиза в режим бий се или бягай, то се бори за живот, почва да ти ядеш по-малко, но то намалява функциите. Ти почваш да. Питах Почва да. го това, провала съм го и това не става. Да. Не се получава така. Така че моята основна препоръка към теб е това. Само искам нещо друго да кажа по това, което. Виждате ли още презентацията, че ми излиза? Да, сега би трябвало да се вижда. Нещо друго ще добавя и после ще ми каже кой още искаше да се включи на живо и съм го пропуснала. Но важно нещо, което и за теб смятам, че ще е полезно да знаеш. Белтъчния приема на белтъчини не оказва негативно влияние върху бъбреците, момичета. Можете да ме подсетите, предполагам всички сте във Viber групата, да ви пусна, даже има на български една група са си направили труда да извадят всякакви клинични данни, които съществуват до момента. И това е абсолютно категорично. Белтъчен прием на протеини в някаква степен се ограничава единствено при хора с вече установена бъбречна недостатъчност. Чакайте само, че не ви виждам. С вече установена бъбречна недостатъчност и то се ограничава техния прием. Това вече е лекар, като си го назначи и така нататък, няма да се бъркаме. Аз не съм лекар, но той обикновено се прави, защото и клиничните проучвания не се правят върху хора с бъбречна недостатъчност. Разбирате ли? И то при тях просто е по-малък приема на протеин генерално. Иви, А, аз искам да попитам дамата, извинявай, че се включвам в да, разговора. Колко литра вода пие на ден? Три, три па и повече. Мгм. Аз за Даже, мен даже и водата в е момента, окей. докато седиме, ето, шишето ми е Да, почти браво. празно. чудесно. Но Аз, според понеже съм преддиабетна и чувствам много жажда, съхнат ми устата и непрекъснато пия вода. Но преддиабетно за мен това е твоето хранене според това, което слушаме е високо въглехидратно, отколкото протеиново. И с трите хранения, които правиш, ти всъщност караш тялото си в режим на складиране, защото му даваш малкото калории. За мен тия 70 грама на твоите 100 килограма са супер малко протеин. За твоите килограми минимумът ти е 140 грама протеин за деня, от Чакай, който чакай, тялото кап. ти се нуждае. Можем и да сме малко по-балансирани. В случая детелина реалистично не може да изяде 140 грама протеин. Това ви го гарантирам. Добре, и по-малко да е, но А, часовете, разлика, нали, интервала между храненията на нея е супер голям. Тя няма как да се забърза метаболизма. Той е като една печка. През а, 2-3 часа, като слагаш дървото, нали, тя се гори. Така е и с нашия организъм. Чакайте малко, 6 детелина часа, нещо. Детелина на линия ли Казвам си? 5 часа от хранене до хранене. Няма 5-6 никакъв часа за мен проблем. са много. Няма никакъв проблем с това. Нека ви кажа, Изпитвам момичета, глад, разбирате ли? Немам усещане за глад, понеже няма. Тук ще разваля работим всичкото Тук това тук. ще работим с интуицията. Капка принципно разбирам, че има познания, изключително сериозни. Тук обаче подхождаме персонално към детелина и детелина няма как утре да почне да яде коренно различни храни. Тя няма да се чувства добре. Тя не може да изконсумира 100-140 грама протеин. Така че ние в момента ще направим една минимална промяна, която ще има максимален ефект, без ти да се чувстваш зле от това. Това е супер важно. Ние можем да изградим едно перфектно меню. Аз мога да ти дам, може да си била и в мои програми, мога да ти дам перфектно меню, но ти не можеш да го изядеш в момента това меню. И ти няма да се чувстваш добре.
Затова тук включването на капка за водата е много добро. Знаем, че хидратацията е ключов елемент за отслабване и ако не се хидратираме добре, това може наистина да е липсващото звено при някои хора. При теб специално, ако трябва да изберем една единствена стъпка, това е просто леко в момента, леко да завишиш протеина. Ще дойде есен, а, тялото ще се регулира, ще повишиш протеиновия прием, но това, което е важно е, минимум всички момичета тук знаят протеина колко е важен, аз днес ви казвам, окей, гледайте поне на закуска да си го осигурите. Не винаги е реалистично, особено сега лятото не ни се яде на обяд и на вечеря толкова тежко. Сега ти казваш, не ми се яде месо, нали, протеини има и по-леки, можеш да видиш, имаш ли в салатката белтъци, от тук, от там да добавиш малко, защото нали, малко е храната, така е, но няма как да те вдигнем от 900 на 1500 калории. Сутрин какво мога да правя? Да кажем яйце, белтъци, котич, извара. Точно така, да. Това са ти добри варианти. Пробвай с тях. Но тя също може да направи такава междинка, да ни стават големи часовете и да си хапне примерно малко Не котич мога, бе, с малко хора. Не, краставица. не Мога да може, я. не може, не може. Повярвайте ми, ще ви помоля аз да давам съветите в вебинара, защото знам защо давам тази препоръка и знам, че не може. Напълно окей е да се храните 3 пъти на ден. Не е необходимо да се храните 4 пъти на ден. На мен 5 даже не ми стигат. Значи Аз ти те се аз храниш те 5 пъти. разбирам, твой организъм е съвсем различен от моя, Броя, с много броя, заболявания, които просто не ми позволяват да ям толкова много. Мгм. броя Само хранения няма значение. Броя хранения няма значение. Т.е. има други по-важни по-важно ми неща. е самата храна, как да си я конструирам така, че да ми Да, е полезна. да. Така че изключително много държа, аз не случайно обърнах няколко пъти внимание, изключително много държа да продължиш да слушаш тялото си. Просто чисто от гледна точка на нутриционисти дадох една препоръка, която искам да я тестваш отново, обаче да мине през твоето тяло и през това ти как се чувстваш. Всички знаем тук, нали, изключително на високо ниво е тук аудиторията и сигурно 95% сте наясно с важността на протеина, но искам да си дадете глътка спокойствие, ако вие сега насред лято не може да изядете това количество протеин. Не е фатално, въпросът е, че вие знаете кои са качествените източници на протеин и ще го вкарате колкото можете. Ето в момента ви казвам най-важно на закуска. Ако успееш на закуска, дай да видим 2 седмици, 3 седмици какво се случва. Може да пишеш в групите, ще се радвам да разберем. Добре, кой друг? Кажи ми, Детелина, ще го пробваш ли това нещо и като цяло, Казвам, да, ще какво си пробвам. взимаш? Ще пробваш, добре. Ще И ще пробвам, да. Добре. Много ти благодаря за това споделяне, защото аз съм сигурна, че то е ценно. Всъщност напишете ми останалите дали се идентифицирате някъде в споделянето и дали искате още нещо по него да коментираме. На мен това, което ми беше важно да ви кажа е да не се плашите от протеина и потенциални бъбречни, защото това е много разпространено и много често вероятно го чувате и някой ви говори с толкова протеин ще стане нещо с бъбреците. Това е абсолютно научно необосновано. Така, другото, което исках да обърна внимание чрез този коментар е да слушате тялото си, защото при Детелина има много така развиваща се в момента интуиция и тя може в даден момент, като направим някакви леки корекции, ние такива неща правим и в менторската програма, да премине изцяло към хранене по интуиция. Просто имаме нужда от леки корекции, но тя вече слуша тялото, тя вече разпознава сигналите. И с знанието, което има, нали, и още малко, може би, знание, може добре да балансира. Така. Нещо друго, ако искате по коментара, ако някъде се разпознавате, искате да коментираме, ми кажете. Пишете ми в коментар. Но за мен това е най-важното от твоето споделяне. Много ценно. Благодаря ти. И кой още каза, че иска да се включи, момичета? Тук ли е още на линия? Преди малко не разбрах кой говори.
Иска ли някой нещо да попита, преди да премина нататък? Добре, може би го няма, който преди малко се включи на живо. Това, което в смисъл, това, което нали, исках да стане ясно и от разговора с Детелина, е, че винаги е важно да подобрявате това, което вече имате като умения, като знания, а не да търсите грешки и бъгове и да се фокусирате върху тях. Започнете там, където сте и използвайте това, което имате. Има, както и в случая стана, окей, има някаква идеална чиника, която се смята за перфектна, балансирана, научно обосновано, че тя е работещата, но ние сме хора, ние сме различни, всеки от нас има различни нужди, аз това успях да го установя и по лесния и по трудния начин и днес ви казвам, че е валидно всичко, което чувствате по отношение на храната и ако някой ви казва, трябва да изядеш 200 грама паржола, но ти не можеш, не е необходимо да насилваш тялото, защото то ще ти отвърне. Само да видя. Винаги съм предпочитала леки, но чести хранения поне 4 пъти дневно. Ако не виждам целия. Ако ще и половин кофичка кисело мляко след обед, но при всеки е различно. Точно така. При някои са 4 хранения, при някои са 5, при някои са 3 хранения. Всеки спрямо режима му и всичко това е валидно. Няма важността на храненето като брой хранения, като време по което се храним, с изключение в някаква степен на закуската, няма толкова съществено значение. Има много по-важни факти. Основата е важна. Така. Но най-важното е да започнете от там, където се намирате в момента и да се придвижвате крачка по крачка, защото всеки един от нас се намира на различно място. И тук ви споделям част от прекрасните момичета в моите програми, които се движат уверено, стъпка по стъпка, щастливи, леки, удовлетворени от себе си, за което ги поздравявам и тук. Това са само част от прекрасните дами, които са били до момента част от програмите. На една от снимките и победителката от предизвикателството, което си направихме през юни месец и която в момента си чака, не знам дали е тук на линия, която в момента си чака един специален подарък, който сме пратили към нея. И на финала на днешната среща, мили дами, искам да ви представя с огромно удоволствие нещо, което не се беше случвало от доста време. И да поканя част от вас или всички всъщност да се включите в трансформиращата менторска програма, за която отваряме врати този месец. Това, което правим там, е да работим точно по персонализиран подход към всяка една от вас. Няма общи решения, както разбрахме, няма общ брой хранения, няма валидни за всички модели на хранене, модели на физическа активност. И аз това успях да го установя с тези десетки, стотици и хиляди дами, които минаха и през моите програми. И аз видях колко различна е всяка една от вас. В персоналните срещи, които правим и към момента в настоящата менторска програма, виждам колко сте различни, пред колко различни предизвикателства се изправяте във вашето ежедневие и те далеч не са свързани само с храната. Храната е един от елементите и в следващите дни от маратона ще разберете каква е нейната тежест. Тя даже не е основната тежест от това, върху което ние работим, за да постигнем тази лекота, това удоволствие от нас, от нашето тяло и тази увереност, която всички искаме. Това, с което менторската академия Fit for Life 2.0, това е нейното второ приемане на членове и не знам дали такова ще имаме друго до края на годината, е различно от всичко, което вероятно до момента сте виждали, чували и в което сте били. И тук комбинираме науката за храненето с поддържане на високата енергия, през която ние да изграждаме нови навици, нова идентичност и коучинг подхода ми, с който всъщност изкарваме целият потенциал вътре от вас. Тук не идвате за да ви кажа яще това и гарантирано ще отслабнете, яще точно това количество храна и гарантирано ще отслабнете. Тук работим персонално с вас и между другото в тази програма вие сами си изготвяте
хранителния и двигателния план. Да, заедно с мен, но той идва от вас и от това, от което вие имате нужда. Тоест, ние работим 12 седмици, за да започнем от точка А, да променяме идентичността, да разбираме храната до нивото, до което ни е необходимо, за да можем сами да взимаме автономно решение как да се храним и да стигнем до етапа, на който вече събуждаме интуицията. Там е необходима при някой повече, при други по-малко работа, но нашата цел е да събудим интуицията така, че с вашите познания, с обновената и стабилизирана рутина и навици, вие вече достигате резултати през своята интуиция, през просто да не придавате огромното значение на храната, което и придаваме, когато просто сме на някаква диета. 12-седмична е програмата, както казах. Тя е разделена на достатъчно малки хапки, така че да е подходяща и за дами, основно за дами с натоварено ежедневие всъщност е подготвена, и за дами, които просто са готови да работят целенасочено, защото аз мятам, че пък под 12 седмици, убедена съм всъщност, ние не можем стабилно да въведем нови навици и да преработим нова идентичност, което ние правим в програмата. Няма да се спирам детайлно в момента седмица по седмица, а директно ще ви пусна линк, през който можете да разгледате програмата, запазите своето място, в случай, разбира се, че това ви резонира и това е вашата програма, в която искате вие да работите с мен. Така че няма да се спирам в момента седмица по седмица да разглеждаме, но изключително добре балансирана, така че наистина по един логичен начин да ви прекара през стъпките към лекотата и към това да заобичате тялото, в което се намирате. И, впрочем, само ще ви издам и вие ще го видите сами в детайлната програма. Не започваме с храната. Започваме с нещо много важно, което после ще ви помогне стъпката храна да я преминете с много повече лекота. Така, ще си ги видите стъпките. Страницата, която ви я пращам в момента, между другото, си я запазете, защото в момента тази програма не е обявена никъде и само тук можете да получите линка, за да може да разгледате повече детайли. Програмата, не съм сигурна колегите дали се е качили, ще погледна, със сигурност ако не е качена днес, ще бъде качена утре. И това, което получавате като ресурси в тази програма, съвсем накратичко преминавам. Ако нещо ви вълнува като въпрос, моля ви, пишете ми, за да ме насочите да премина по-детайлно. Тук целта е просто да ви покажа като штрихи какво представлява. Имаме структурирано обучение по фит протокола, т.е. вие ще бъдете сами собствените си нутриционисти, треньори и ще работим заедно по вашата идентичност и това, между другото, ще стане с много по-голяма лекота, отколкото може да си представите. Много по-лесно е да разбираш храната, отколкото да разбираш всички диети на пазара, гарантирам ви. Ще имаме персонални срещи всяка седмица, т.е. групови срещи, извинявам се, в които работим с всяка една от вас в малки групи върху съответните теми, които имаме за седмицата. Имаме месечна среща, в която ще работим върху саботиращи вярвания на различни теми, които отново ще дойдат от групата и от груповата енергия и са свързани с хранене, движение, образа в огледалото. Гледате ли се в огледалото в момента? Обичате ли да се снимате в момента? И навици и идентичност. Ще имаме групов чат, където ще поддържаме енергията висока. Освен самата 3-месечна програма, моята цел е вие да изградите дългосрочни навици, така че до края на годината, още 3 месеца, ще останете и в дамския клуб Fit for Life, където ще получите допълнителна подкрепа и мотивация. Изготвяме персонален план за вас по вашите нужди, по вашия график, по начина, по който вие се чувствате добре. Тоест, тук нямаме готовото решение. Смятам с калкулатора толкова грама тия протеина, това ще ядеш и няма мърдане. Работим по съвсем различен начин, с много повече разбиране към нашите индивидуални нужди.
Ще работим по преодоляване на емоционалното хранене, защото това е казус на почти всяка жена от моя опит до момента. Да не казвам всяка, защото допускам, че може да има изключение. За това съм поканила и това е един невероятен психолог, треньор по личностно развитие, Андриана Тодорова, която част от вас вече видяха в лекцията, която имахме за менторската програма по темата за вечерно преяждане, и Андриана ще се включи и тук в Менторска академия 2.0. Тъй като обичам да раздавам подаръци, съм подготвила една трансформираща кутия, но няма да ви издавам в момента какво има вътре. Много стойност и много, много изненади. И VIP пакет. VIP пакет за тези, които предпочитат персонален сапорт. Тук ще работиме с персонален коучинг всеки месец с участниците в VIP пакета. В него също така е включен и ретрит на живо, който ще имаме през октомври месец, който буквално ще пренаредим всичко. Това са двата пакета, в които можете да се включите. Предвидила съм бонус, разбира се, винаги когато първи научавате, първи се включвате, получавате най-добрите условия с ексклюзивни бонуси. Така че сега ще разгледаме бонусите. Пускам ви един линк, през който можете да капарирате програмата, може да се капарира в момента и да се плати допълнително с включително на вноски. Работиме с TBI, така че след малко ще ви пусна и линк, ако имате интерес да разгледате такива опции. Но сега накратко за бонусите. Това, което съм предвидила за първите участници в програмата, започваме на 12 юли, впрочем, но всички, които се включат до 5 юли, ще получат семейния наръчник "Хапвайте заедно здравословно и вкусно". Тук наистина сме се фокусирали върху един план, който е подходящ за цялото семейство, който е съобразен с летния сезон, с лекотата, която искаме в храната, и с това, че искаме да готвим по възможност за всички вкъщи, не само за себе си. Включила съм и наръчника с летни коктейли без вина, тъй като знам колко може да е изкушаващо виното, биричката, алкохолните коктейли и не винаги са най-подходящите за нас, така че съм ви включила един наръчник с любими коктейли с 0 калории и бонус практика как да остана в процеса дори в лошите дни. Истината е, че тогава е най-важно да продължим, така че имате моята допълнителна подкрепа, която получавате с тази практика. И нещо, което сме ви подготвили с Петя, това важи само за първите 20 записали се. Лична консултация с Петя Радкова. Петя е моя нумеролог. Част от вас, предполагам, са я виждали. Правили сме с нея събитие. Това е жената, която буквално промени начина, по който живея, бих казала, защото преди да си направя консултация с нея, аз даже и не вярвах много на такива езотерики, така че реших да пробвам частичен анализ да си направя при нея и просто бях изумена от това, което тя буквално ми скъси пътя към моето здраве, към моята мисия, към моите взаимоотношения, като ме прочете като отворена книга и ми даде невероятно полезни насоки, които и към днешна дата ползвам. Затова с удоволствие ви споделям, че първите 20 записали се ще имат лична консултация. Ще работят по една тема, тъй като темите там са доста обширни, но сме избрали темата число на здравето. За да може по вашите цифри да видите къде са блокажите, които влияят на вашето тяло, да получите насоки, да погледнете по-дълбоко отвъд очевидното и просто да се подкрепите с тази допълнителна информация, за да можете да работите на бързата писта, така да се каже. И съответно, VIP бонуса за VIP пакета, допълнително към всичко, което изборих до момента, е индивидуална сесия с Андриана на тема емоционално хранене. Тоест, директно ще работите с нея. Тя е когнитивен психолог, психотерапевт, експерт конкретно по темата емоционално хранене и жена, която сама е минала през цялата палитра емоционално хранене, хранителни разстройства, за да стигне до
експерта, професионалиста и човека, който е в момента, така че персонално с нея ще имат възможност 5 жени да работят. Това са пакетите, това е инвестицията за тези от вас, които са готови да започнат работа с себе си и да стигнат този път по-далече, колкото може би са стигали до момента. Имате възможност да оставите ваши данни и да проверим какви са вариантите да вземете тези пакети на вноски. Имаме различни варианти. Можете да оставите предварително определена сума, каквато за вас е окей. Другата сума можете да си я вземете на вноски, така че имаме варианти за вас. В случай, че това, което ви споделям, ви резонира и обмисляте участие в програмата, ще се радвам да сме ви полезни с допълнителна информация. И сте отговори на въпроса на Детелина. Ако имате въпроси, ако имате питания и нещо искате да разберете по програмата, пишете ми в коментар или се включвайте. Оставям тук и нашите контакти в офиса, имейла, сайта. Споделям само още веднъж линка към програмата и всички останали полезни линкове и ще отговоря на предизвикателния въпрос на Детелина. Детелина ме пита каква е причината да се откажеш от зоната, която така вдъхновено презентираше. Да. И аз като вас, момичета, минавам през моя път. И истината е, че аз се телепортирам през моя път с много бърза скорост, много висока скорост се движа. Затова съм щастлива да приветствам всяка една от вас и в програмите ми, защото енергията е изключително висока и това е нещо, което и вас очаква. Това, което някои правят за години, десетилетия. Тук ние го случваме за месеци, за седмици. И всъщност аз започнах, зоната на мен много ми помогна да изчистя в главата си кашата, свързана с храната по отношение на макронутриенти. В един момент обаче аз установих, че зоната, като всеки друг режим, има своите ограничения. Тоест това е фокуса се измества. Фокуса е върху плана. Особено това го видях и на мен ми помогна да си подобря знанието, но в голяма част от хората виждам, че фокуса е колко блока, какво да ям, точно колко грама. Тоест фокуса отново се измества от жената. Вие сте моя фокус, вие сте моя приоритет, а когато се опитвате да спазвате диета, независимо коя е тя, вие измествате същинския фокус към вашето тяло, към вашите нужди. И за да бъда напълно откровена със себе си и с вас, взех това трудно за мен решение, защото аз наистина много добре познавах там материята. Променяхме живота си. Изключително много жени има, които имат книгата и до ден днешен ми пишат как е променила живота им. От бизнес гледна точка също мога да кажа, че да работиш в подобен популярен хранителен режим е финансово изгодно, но от морална гледна точка в един момент аз вече знаех, че има, напълно откровена съм с вас, не знам дали това ще го оставя, може да реша да го изтрия и от записа, но напълно откровена съм с вас, когато аз знам, че има по-добър начин, когато аз знам, че няма да са 2000 или 5000 или 100 000 човека, които са готови за този начин. Да са 5, 10 или 15, обаче те истински ще трансформират живота си. Аз не мога да продължа просто да създавам един продукт, просто защото е маркетинг. Във всеки един момент аз уча със скоростта на светлината. Зоната ме научи на много. Следващите ми програми, отново, през вашите трансформации, през трудностите, които срещахте, отново ме научиха на адски много. И затова всяка следваща програма се наместваше, ставаше по-добра и по-добра благодарение на вас, на моя опит, на вашия опит. И за това днес това, което аз ви представям, е, е на светлини години. От това да спазвате какъвто и да е хранителен режим и да сте зависими от калкулатори, вечно броене на калории, вечно чудене дали да изям тази храна и дали да не я изям. Време е да вземем глътка въздух и да се обърнем към себе си и да видим от какво нашето тяло наистина има нужда.
Така, надявам се, че това отговаря на въпроса. Към момента не виждам други въпроси, а имаме едно обещание към вас. Някой дали си го спомня? Само да видя първо как да си спра презентация. Обещах ви да направим заедно една практика, мили дами. Благодаря на всички, които все още са тук. Практиката е сравнително кратка, но смятам, че ще има изключително добър ефект върху всяка една от вас. И е на тема "Аз съм в мир в страната". По време на практиката аз ще изключа камерата, за да съм сигурна, че ще се чува максимално добре звука. Само искам да пусна музика. Ще видим дали ще сработи това с музиката и гласа ми. Всяка една от вас, благодаря ви за това, че ми дадохте да видя вашите прекрасни лица и очи. Можете да си изключите камерите по време на практиката, защото е хубаво да сте максимално отпуснати, максимално релаксирани. Ще помоля всички да се мютнете, да си спрете звука, за да може да се чува само моя глас и да се насладите като завършек на тая вечер, която вие си подарихте на себе си, да си подарите и следващите минути, в които ще поработим заедно. Преди да започнем самата практика, ми е необходимо само малко техническо време, за да си пусна мелодията и да видим дали ще ме чувате добре, дали ще чувате мелодията добре или ще трябва да приоритизираме едното спрямо другото. В момента чувате ли музика? Напишете ми в коментар. А чувате ли добре моя глас? Как е като сила на звука? Да, т.е. чувате добре музиката и чувате достатъчно ясно гласа ми. Напишете ми няколко "да" да видя, че така, добре. Чудесно. Добре. Тогава, да, започваме. Приветствам всяка една от вас в една нежна, лечебна и подкрепяща медитативна практика. Едно място, на което ще се пренесем в следващите минути. Място, на което няма трябва и няма не трябва. Тук е тихо. Тук е истинско. Тук почва твоят мир с храната, отвътре навън. Настанете се удобно, можете да останете седнали, можете да легнете и поставете ръцете си върху сърцето или върху корема, там където усещате сигурност. Можете да затворите очи и да пуснете звуците, които идват около вас, навън, да си тръгнат и да останете сами. Тук сте във вашия дом, тук сте във вашето тяло. Бавно поемете през носа, вдихайте през носа и издишайте дълбоко през устата. Дишайте през носа, колкото можете по-дълбоко да отида въздух към корема и издишвайте през устата. Вие вдишвате доверие и издишвате напрежение. Можете да повтаряте след мен на ум или на глас, както се чувствате по-комфортно. Аз съм в мир със себе си.
Аз съм в мир с храната. Тук и сега се свързвам с тялото си с любов. А сега насочете вашето внимание към тялото ви. Наблюдавайте го. Наблюдавайте го с интерес, не за да го поправяте, а за да го чуете. Как се чувства днес вашето тяло? Усещате ли умора, стягане, глад, може би тревога? Или има радост, топлина, движение? Позволете на вашето тяло да бъде точно такова, каквото е. То не е ваш враг и вие не сте негов враг. Вие сте партньори. А сега поставете вашето внимание в областта на корема, фокусирайте се върху корема и усетете как се повдига и отпуска с всяко вдишване и издишване. Вашият корем в момента е вашият център. Думът на вашата интуиция. Кажете си тихо, отново може на ум или на глас: тяло, чувам те. Готова съм да се свържа с теб с доверие. Аз не идвам да те контролирам, идвам да те разбера. А сега нека поканим на сцената вината. Как изглежда тя при вас, когато мислите за храна? Не я отблъсквайте, гледайте я с мекота и разбиране. Питайте вината, какво искаш да ми кажеш? От какво ме защитаваш? Слушайте вашия вътрешен глас и първото нещо, което споделя с вас. А сега нека и отвърнем. Благодаря ти, че си била тук, но вече не ми трябваш, за да се храня с любов. Разрешавам си да пусна вината. Избирам свобода. Дишайте и издишайте и си представете как цялата ви вина се разтваря в един лъч светлина. А сега ще повторим няколко утвърждения, като отново можете да изберете да повтаряте на ум, на глас или просто да слушате. Позволете им да потънат във вас. Аз заслужавам да се чувствам добре в тялото си. Аз съм в мир с храната. Храната е израз на грижа, не на битка. Аз се храня с любов, а не с страх. Всеки избор е възможност, а не провал.
Моето тяло знае от какво има нужда, аз се уча да го чувам. Аз се доверявам на вътрешната си мъдрост. Аз съм свободна от срам, вина и крайности. Моето тяло е мой партньор, а не проект. Днес избирам мир вместо контрол. Аз съм на своя страна и това е достатъчно. Аз заслужавам нежност, дори когато греша. Аз съм в мир със себе си и усещам лекота. А сега се фокусирайте върху вашите длани, усетете ги отново върху тялото ви и почувствайте как се движат. Топли, живи, свързани. Това е вашето тяло, вашият дом, вашата истина. Повторете след мен, аз съм в мир с храната. Аз съм в мир със себе си. Аз избирам любов. Останете отпуснати още няколко мига в тишината. И след това бавно можете да започнете да се раздвижвате и да отваряте очите си. Днес започвате живота от начало. С повече обич. И когато се пораздвижите и сте отново на линия, можете да ми споделите в коментар как се чувствате и какво взимате за себе си от днешната среща. Както обичам да казвам, за да има истински ефект и смисъл от тези срещи, е важно да осъзнаем кое едно нещо ще си вземем и ще си го приложим. За да променим нещо. Какво по-различно нещо ще направим, за да постигнем по-различен резултат. Била съм да си включа камерата. Прекрасни дами, това е всичко от днешната среща, в която говорихме повече за храната, но по един малко по-нетрадиционен начин.
Това, което ни предстои, са още два прекрасни и вдъхновяващи дни, в които ще свържем пъзела и ще говорим по две други много важни теми, които смятам, че могат да ви помогнат да смените играта. Така че пожелавам ви една разкошна вечер, много вдъхновение и утре отново в 6:30 ви очаквам. Съвсем скоро ще разберете и каква е утрешната тема. Колко по-леко ми стана, ще наблегна на медитацията за по-ясно свързване с себе си. Прекрасно. Много ме радва това. Медитацията е огромна сила, като я ползваме. Така че горещо го препоръчвам на всяка една от вас. В YouTube канала ми има още няколко хубави практики. Тази също ще я качим. Ще качим записа от днешната среща. Много благодаря. Практиката беше уникална. Радвам се, Мария. И аз ви благодаря отново и ви поздравявам за това, че сте тук. Защото това е грива за вас. Вие сте готови да се погрижите за себе си и да заживеете в лекота. И това е причината да сте тук и че отделихте това време. Благодаря ви и аз, прекрасни момичета. Пожелавам ви една прекрасна и, може би, релаксираща вечер. До нови срещи!